Българите вечен народ. Делото на въстанниците от 1876 година не е случайна страница от нашата история. Той е най-високият връх на народния живот, който е нещо повече от история и пример за подражание, който е плът и кръв на безсмъртния и достоен човек. И трескави са приготовленията, които ставали в Панагюрище и цялата му околност за предстоящото българско въстание. В тези приготовления взимали участие не само млади, разпалени, но и по-стари хора, па и жените. Всичко е предадено на тая работа. Никой не ще да знае за нищо друго. По-младите си доставят оръжие отдето и от каквото могат. По-старите се грижат още за храна и припаси. Жените плетат и шият за бъдещите войници. Те готвят и въстанническите знамена. Училищата отворени, но само за очи. Църквите само шушукане за голяма работа. Свещениците молители за успеха на кръста. Въстание, въстание и друго нищо. Панагюрският Мидурин, който беше доста умен човек, в разходката си, като гледаше толкова явно приготовление по чаршията, па и по водениците, намерил за по-удобно за себе си да напусне Панагюрище и без да каже нито една дума, остави града и замина за Цареград, като каза пред изпращачите си на край града само следните думи: оставите с Богом, господа! Господ да е на помощ на Панагюрище. И замина. Часът към 8:30 обаче пак по-турски, портите на бай Ивановата къща, т.е. вънкашните, се отвориха. Вълчо почака малко да види кои хлопът, но като се увиди, че гостите му са хора познати, отвори. В чеството на тия последните се мяркаше млад 25 годишен момък, непознат нам, на когото от почернялото и опрашено лице и от покритото му спод чело твърде лесно можеше да се види, че той иде от дълъг път и твърде много е бързо.